Здравейте! В момента съм на тераста на баба Веси, която ще сподели с нас как в момента отглежда люти чушки. Здравейте! Това са пекирани чушки, люти, дълги, доста лютят. Пекирала съм ги за вънка да се сеят на земята. Почвата им пак е купена от магазина. Добре. Съм ги пикирала така. Откъде си взела? Семето съм го взимала пак от градината, къде съм ги сяла оная година. И оставих си 2-3 чушки. И си ги сях. Обаче тази година не беше по... Да кажем, нямаше голяма зима, но по... заради вируса... Сяги по-късно и зато и станаха много пораснаха. За известно време пораснаха много. Като ги пикирах и те се пораснаха, издължиха се нагоре. И до края на 5-6 май тогава може би да се засъдят вече в земята. Колко големи стават и какъв плод горе-долу? Ами стават 2-3 педи високи, така. Е така, някъде половин метър стават високи нагоре. Добре, значи някъде до тук. Да. Добре. Много ли са люти чушките? Много са люти. Много, много са люти. Предполагам, че повече са зелени или какъв е цвета? Червени. А, червени. Зачервяват са. Зачервяват. Като зреят, стават червени. Отначало са зелени. После стават червени. Благодаря. Благодаря ти.